Здравейте хора, аз съм Ванката Влогс и исках да ви съобща, както ви бях казал в по-предното видео, от 1 юни до края на юни месец до 31 няма да има видеа, обаче се оказа, че ще имам няколко дни, които ще имам време и ще мога. Очаквайте утре и други ден. Утре е 1 юни, 2 юни. Очаквайте видеа, поне 2-3 на ден от тези 2 дена. Също така недокачени влогове от село. Както така очаквайте супер интересно видео с Асенов Лом. Ако сте чували за него, със сигурност сте чували, защото той е също толкова известен колкото и мене. И колкото и аз. Ще бъде супер яко видеото, защото той е експерт по YouTube и такива неща. Разбирам малко повече от мене от монтиране на видеа и такива работа. И дано да ви хареса видеото ми с него. Долу в описанието ще сложа името на канала му, как да го потърсите, ако го търсите. Защото, както ви казах, още трябва да се понаучвам да работя с YouTube, да се обработвам видеа и такива работи. Затова в описанието ще намерите името на канала му и се абонирайте задължително. Интересни видеа прави човека. Лайквайте го. Всичко. Как се име. Абонирайте се. Палци за мен и за него, бе. Правете всичко. Ще очаквайте много интересно видео. Някъде по средата на юни месец. Някой от уикендите. Нищо чудно да е първия уикенд на... Не, да. Нищо. Очаквайте видео с Асенов и още поне 3-4 видеа за юни месец и няма да ме има няколко седмици. И до скоро!